Идвам тук с оптимизъм. Оптимизъм е от това. Ние с вас направихме нещо, от което има нужда цяла България. Ние се обединихме. Вижте, тук сме хора от различни партии, с различни разбирания понякога. Но няма нещо, което да ни разделя, когато става дума за Чирпан, за бъдещето на нашия град тук. Казвам на нашия град, защото всички градове в Старозагорска област са наши. На хората. И ние сме длъжни да се борим за тях. Да не допускаме да се случва това, което се случи тук в Чирпан. Върнете му блясъка на този град. Направете така, че ние отново да се гордеем, когато ходим някъде с Чирпан и когато се каже Чирпан, не да се прави една физиономия, абе, било е, ама какво е сега. Хайде пак да се гордеем. Вие можете да го направите. Всички ние можем да направим това Чирпан, да бъде това, което беше. Да гледаме с оптимизъм. Цяла България има нужда от обединение. Ние всички тук с вас се обединяваме. Даваме пример на страната си. Нека да завършим това, което сме започнали. Нека следващия път, като дойда. Първо да поздравя всички тях за това, което са направили. Моля ви, не спете, не се хранете. Не знам какво ще правите. Обаче победете!